специално за Амсирия Шалки, която не дава да я правим, само да има тук. Хайде да прося, сърна небо, She's a power of magic, за всичко нещо у нас. И за да не поводея, да отсъправя аз. Чужди пусти се лекува, не ги намава, не ги капона и тогава. Специално отново за Хари и за Вишно, за цялата компания, за Васко. Момчета ще дойда само малко да взема дъх тук, да правя малко стойки и след малко идват. Сега продължаваме с песента, къде ще честваме с кълпака си. Нали песен искаш? Не мога да те видя. За много приятно специално с кълпака, за най-годното момче, за Семо, от мене, разбира се, от оркестъра, с една готина песен, която сме спустили. Коя? Генерал! Айде, генерал, колеги. Пусти си пасивен клавирен, колега. Пусти пасивен клавирен.